Защо и как Евелин Банев Брендо се прибра у нас, ще говори ли? И трябва ли някой да се страхува от това, което има да каже? Сега ще говорим с журналиста и автор на поредицата «Живей бързо» Надя Чолакова. Здравейте! Здравейте, приятно ми е. И на мен ми е много приятно, че сте тук. Вие имате ли отговор на въпроса защо се прибра Брендо? Предполагам, че се прибра за да се пенсионира. За да след дългото издирване и след като дълго време бил в неизвестност, това нещо го писахме и публично беше написано на няколко места. Включително и аз публично съм го казвала, че той е дошъл именно с самолетчето, с това бръмчащо самолетче, което е минало с 6 души през 4 натовски източни фланга на НАТО. Тоест, вие вярвате на тази теза, която изрази да. Държавата, защото пък да. Неговият адвокат каза, няма такова нещо, това е абсурдна идея. Ами, възможно е да е така, само че от много места, пък от службите казват, че е точно така. То имаше някакво разследване в Търговище, Бойко Рашков тогава министър беше казал, че имат много информация и ще си излезе с резултат. Нямаше резултат. Трябва да се види то дали има от негови отпечатъци, колко души са пътували в този самолет. Всичко това не би ли трябвало да е известно вече, защото този случай беше доста публично дискутиран, когато това се случи с самолета. Да, то въпрос е дали е бил... Все пак ние не знаем тук ли е бил, разхождал ли се, обикарал ли е, за какво да кажем за човек с дозина паспорти, най-различни. И има много версии къде е бил. Мисля, че Калин Стоянов би могъл да каже добре, да бъде по-конкретен. Ако трябва да говорим обаче за неговото решение да отиде и сам да се предаде, защото до момента никой не знаеше къде е така или иначе, много са тезите, които се появиха, че е болен, че парите са му свършили, че иска да лежи по-малко. Коя според вас е най-достоверната от всички тези хипотези, които чухме? При толкова много имоти, при толкова дълъг трудов стаж, 30 годишен трудов стаж в един такъв тесно бял профил. Дълбоко се съмнявам, че се регистрира на борсата по труда и че е дошъл за да го хранят в затвора с хубава храна и да търси покрив над главата си. Според мен това е един знак. Първо, че той иска да влезе да си излежи присъдата. Второ, че се пенсионира. Дет се казва тук, като му ще има предложение да му кумулират присъдите. При едно такова редуциране той може да лежи доста малко. Ще видим. И рано или късно той би трябвало да... Рано или късно ще излезе. Възможно ли обаче човек да се пенсионира в този бизнес, според вас? Абсолютно знаете, възможно. Че голяма част от тези хора се пенсионират ако иска да живее... чрез ликвидиране. Ами, както каза семейство Сопрано, в нашия бизнес е така. Рано или късно стигаш или до затвора, или до на масата за аутопсия. Така че той е предпочел това, без да правя директен паралел между двете. Според мен, първо то беше очевидно по негово желание, очевидно вся суматоха с появата си, очевидно се филмотечно, кинематографично, а Брендо се знае, че е доста игрови човек, рисков играч, екстремен, пада си под провокации. Не случайно в книгата си беше написал на времето, написа един бестселър с оризова орхидеи, в черна кутия, в стъклена кутия по всички издателства. Беше разпратил и беше написал, че неговия герой, лирическия герой, че героя Максим има притеснение, проблем с властите. Това беше посланието, че някъде е захвърлил самолета си. Ето тук творческото прозрение го имаме, как предсказва. Някъде е захвърлил своя самолет, медитирал, срещна се с белия лотос. Но това, което всъщност имаш, всичко беше напудрено като пудра захар в един бял стих. Но това, което беше основното послание кодирано, е, че има проблем с властите, което казах издателите му, че той има нужда от уединение и спокойствие, за да напише втората си книга, втория си шедьовър, отворената книга. Защо обаче което сега? Значи, че може би с това беше предупреждение към властите и тук предупреждава хората, които са били свързани с него, които са били по висшите етажи на властта и които са го действително са го покровителствали. Защо сега? Имате ли такова обяснение? Защо моето обяснение? Сега? Защо сега?
Защо сега? Любими въпрос на журналистиката. Ами защото сега очевидно имаше сега е решил. Нали, той имаше филмче, влезе усмихнат. Той е известен като много модерен фешън градски такъв човек, бухем, артист, с карирана риза, символика, нищо общо с костюмите и така, с огромния сак, избръсан до синьо, влезе заснет с, по собствено желание, за да покаже, нали, аз съм човека, който знам какво права. Той това и каза, знам какво права, за да покаже, че това е неговото решение. Защо сега? Възможно е да е свързано с последните разкрития. Хванаха преди две седмици по-рано 35 тона с кокаин, където веднага се търкунаха спекулации, че вероятно е свързан с Брендо. И едната версия беше, че тъй като има българи задържани, въпреки оскъдните данни, ние не разполагаме с имена. В Нидерландия става въпрос и в Германия за тази разработка за същия кокаин, но се твърдеше, че е възможно някакви свързани с него хора да са били хванати, това да го изплашило. Възможно е също така, той по някакъв начин, ако е бил асистирал на някоя партньорска служба, да е подала информация. Бил ли си борба с той чущ агент? Това, което вече като теза, Кали Стоянов току-що каза, че не било истина. Не, той каза, че ако се каже такова нещо, той би бил осветен. В такъв случай, мисля, че не вред е да трябва да отговори. Разбира се, че в подземния свят от години се твърди. Освен това, аз съм чувала от хора от службите, че агент на една служба за борба с наркотиците, която го пази, с това се обяснява дългогодишната му кариера. Обаче, аз не мога да валидирам това нещо и не мога да го твърда категорично, защото нямам документ. Не съм увиждала картата, дали, а може пък да е някъде да се представя с някаква чужда карта. Как мислите обаче? Там МВР трябва да извади тази информация. Ако ще извади някого, защото знаете, че те не обичат да признават, да, когато някой работи за тях, но, или за чуждо служба. Но по принцип в този бизнес, аз, нали, това, което са ми казали полицай, че по принцип то не е възможно. Това, което се случва с най-големите босове в България, първо ги закачат към държавна сигурност. Нали, всичко започва от същата държавна сигурност. После, в течение на време, оттам ги извеждат на някъде в чужбина, ги изпращат по старите канали. От всички тръгват по пистата на старите канали. Това е пистата им за излитане. След това внедряването в международни канали също там пък се закачат за други служби. Или пък стават под пагон тук на някоя друга служба. Но всички единодушно пред мен са твърдели хора, които са от службите, че този бизнес по цял свят е контролиран. Да. И това, че хората всъщност, които стигат най-най-най-най-най високи нива, по някакъв начин имат допирни точки или са имали допирателни. Виждате, че говоря бавно, защото се опитам да си прецизирам изказа и много, да, много ясна да става ваша теза. Благодаря ви. Според вас имало ли е някакво прокровителстване на Брендо? Било то от политически кръгове? Ами той е Цветан Цветанов, факта, че като вътрешен министър не е дръзнан да го арестува. Веднъж се опитват да го арестуват. Той се изплъзва 2007, когато почва тук делото за пране на пари. Към него светкавечно на третата минута буквално изтича информация, доклад на Евроджъст, там по едно дело за именно кокаинови крале, хващат го, че той говори с някакъв човек от Милано. Допускате ли, че в последните две години някой е знал, след що което е тук, 2012, ако бил тук? След което, когато го задържат край Созопол, намират доклада, Цветанов каза, че са намерили между 14 и 18 телефона различни, с които е говорил на права линия с хора от различни държави. И изпуска, но и самия той твърди, че той има покровителство на много високо ниво. Това, което аз знам и съм написала в моите книги, че през годините много полицаи, когато при всяко правителство, което се сменя, нали, се дават едни папки с едни хора, Брендо, доктора, но специално за тези двамата, за доктора по-отдавната, обид 2006-та, но
всеки гледа да написва отгоре, написва резолюция, запознал се и я предава като горещ картоф, без нищо да прави по нея. Знаело се, че там не трябва да се работи. А мислите... Освен това, пред мен са се шугували хора от службата за борба с... от отдел за борба с наркотиците и са казвали, ето той тук е изкупил един от наркобосовете, мисля, че визираха въпросния. Един от наркобосовете е изкупил тук половината сгради и сега ни наблюдава, сигурно и ни подслушва също нас. Тоест, смятайте за какво ниво става въпрос. Мислите ли, че през тези две години, ако тази теза на полицията се окаже вярна, че той е кацан от 2022-та тук в България, мислите ли, че някой е знаел на високо ниво, било то в политическите кръгове или в службите, че той е тук? Това ние сме абсолютно на тъмно. Значи, това е нещо, което може да се спекулира до безкрай. Значи, факт е, обаче, че има изключително... той има много мощен легален бизнес. Това са сгради, това са хотели. Предполага се, че той е, всъщност приключва с... Откакто го задържат в Украина през 2021 година, когато го хваща до тази лаборатория, с която според мен това му е под нивото, просто някаква къща, която не, едва ли е била негова. Може да е живял в друга, но нали, те го хващат по, с обвинение, че е с фалшива самоличност, като после се окаже, че си извадил гражданство, че е станал гражданин на Украина. Но се смята, че от тогава, от това осветяване всъщност, той тръгва с тези дози на паспорти и започва да си пренарежда легалния бизнес и да си подготвя, да си постели тук. Да, това, да, което си е планирал. Наистина, той има цяла империя тук, строителна в България, много мощни фирми, кое прехвърля неща на чуждо име. Тук имаше някакъв иск също него на КПКОМПИ за пране на 22 милиона, което не е на какво наказателно производство. И мисля, че си е прехвърлил част от нещата, но това е човек, който е имал офис близо до Министерски съвет, имаше на събор на сумати сгради, на граф Игнатия в огромна сграда. Твърди се, че има колко много хотелски комплекси, жилищни комплекси. Изобщо той е един от строителите на съвременна България и е допринесъл до така наречените тауъри, талъри, паласи, резиденси и така нататък. Кажете, помните Алексей Петров какво каза преди години, че ако Брендо един ден проговори, Борисов, Цветанов и тогавашния шеф на ГДБОП, Станимир Флоров, трябва доста да се страхуват. А кой трябва да се страхува, ако Брендо проговори сега? Алексей Петров толкова много неща е казал и после се отмятал от тях, че не знам доколко го е казал в контекст на свой личен интерес и доколко сериозно, но да, мисля, че го каза. Кой трябва да се страхува? Нека да задам тогава въпрос по-просто. Твърди се за един партиен лидер, за шефове на служби. За кой партиен лидер? Не мога да кажа. Не мога да кажа име, защото тук не мога да вляза в квалификация. Вижте, това е работа на службите от тук нататък. Твърди се огромен. Фактът, че е бил под огромен чадър, все пак той стартира за пръв път, той излиза на сцената, говоря с такива артистични неща, понеже самия той е игрови човек и много комбинативен и доста артистичен, така се твърди. Не го познавам лично, но от негови приятели съм чувала. Винаги е с два хода, три напред. И за да бъде, той излиза на сцената през 90-те още. Та са се поръчвали с си атентати с доктора, били са първи приятели, поръчват си атентати, пък после се сдобряват. Са сами го са били първи приятели, после пък се сдобряват. Всички оживяват междувременно, накрая само доктора пада. Легенди се носят за неговите конфликти. Той сами е раняван веднъж. Дясната му ръка също е раняван при опит да го спаси от... когато все още му е бил бодигард през 2001 при един взрив в Бояна, когато се опитва да взриват къщата му и неговия приятел е леко ранен. Брендо се измъква. Кажете, но такъв човек се твърди, че има изключително много силни позиции и в властта, и сред магистрати, прокурори, съдии,
които са били доста ласкави към него, все пак в Италия тази присъда, която му се даде от 20 години, е 20 години, 20 години са 20 години. В Румъния 10. А в България 6. В България 6 и то не... И то за пране на пари. А не за наркотрафик. Тогава той не е квалифициран като такъв. Кажете на финал на нашия... Има логика той да си дойде тук. Първо да излезе в пенсия и второ защо се е трудил толкова много, като ще се излежи присъдата и после все пак да може да си поживее като бял човек. И всъщност основният въпрос, на който МВР много, според мен, се фокусира изцяло върху това как е дошъл, какво тези отлачане хората се затлачи това разследване. Даже на мен ми дожаля за тая женица с вентилаторчето до нея и с библията до нея. Ако това е чадъра над Брендо и най-големия грешник, просто с мед да я намажем. И въпросът е, че той него го няма. Но кой е новия крал? Краля се отказва. Знаете ли кой е той? Има ли твърди такъв? Се, че краля Шопа всъщност в момента управлява един от най-близките му хора, който му е движил нещата и който не го е предавал. Според друга версия пък двамата са врагове. Но така или иначе крал Шопа е разпитван. И той знае контактите, знае маршрутите, а колкото до Брендо, след като веднъж е осветен и зрелищно отведен с колко джипа там в Италия, конвоиран от карабинери и така нататък, той де-факто с три присъди трябва да е луд да се упражнява с този бизнес. И действително логиката е той да си мине в бялата част на чисто легалния бизнес и така да си подсигури, дето се казва, една райска почивка, нещо, което е една голяма и недостижима мечта за повече босове. Това ли е целта и на Ружа Игнатова на финала на нашия разговор? Видяхме, че Ангел Христов се оказа тук, един от братите Галеви, без да знаем. Брендо се оказа, че също е в България, без никой да знае. Възможно ли Ружа Игнатова да е тук според вас? Ами, за съжаление, не съм в толкова далечна орбита от Земята, излетява, за да кажа такова нещо. Направи ми впечатление, че подигат за точно обвинение. И то сега, след като Американското посолство, след като от Америка дадоха знак и казаха, че дигат до 5 милиона лева награда за задържането и за осъждането й. И тук тогава казаха, че и повдигат задочно обвинение и за конфискащите и конфискуват имуществото. Предполагам, че тя е поредния задочник сред задочно обвинение, като се почне от крал Паскал, нали, кралицата. Те всички са крале. Кралицата Ружа, крал Паскал, също крал Къру беше задочно обвинен, също обявен като бял крал, крал на белия прах. И от тези задочно обвинения, в крайна сметка, ние видяхме пудела, но така и не видяхме Паскал. Докато се смяхме на пудела, се оказа, че Паскал си е бил по същото това време в същото място и дори не е избягал. Има една спекула, че едва ли не той ще наследи Брендо, което е почти невъзможно, тъй като този вече е някакъв, бих казала, бай Паскал. Той е доста възрастен, на 69 години. Не го знам какви въобще двигателни умения и каква сила има. Докато все пак Брендо е бивш борец. Да. И за Ружа Игнатова, предполагам, че това, което мога да кажа за Ружа Игнатова, мога да се обзаложа, че там българска следа няма да бъде открита в нейното изчезване. Няма да бъде, повдигнато на обвинение на българин. Освен ако нещо много не опрат нещата до там, не се разприказват и най-много да опрат до Къру, който не е между живите. Добре, много ви благодаря за този разговор. Мисля, че беше много интересно на нашите зрители. Благодаря, до следващия крал, за който ще чуем. Надя Чулакова, гост Свободи се. Вижте какво следва при нас.